Здравейте, готини хора, ще ви покажа как се прави бутербургер. Взимаме кайма смес, добавяме подправки по избор и след това нарязваме лук на ситни парчета и добавяме към каймата. Запържваме всичко това и след това си приготвяме бутер тестото. Ако може да се нарежи на малко по-големи парчета, тъй като все пак ще има плънка вътре. Слагаме си каймата, малко кисели краставички, доматче и чедър сирене. Затваряме плътно. След това добавяме, по-скоро намазваме с яйце отгоре и след това във фурната на 200-220 градуса за около 40 на минути. И ето това е крайният резултат. Нека да пробваме. Алек, ела, имам изненада за тебе. Идвам, татка! Заповядай да пробваш. Опа. Чакай. Давай. Пробвай да ви. Харесва ли ти? Да, От 1 до 10 колко? 40. 40? Да. Много добре. Бон апетит. Чакай аз да пробвам. Реално, ето така изглежда отвътре. Уникално. Супер е.